Да те унищожа! Веднага! В момента! Да. Айде, изгубя гласа! Нова парцал! Ела, бе, Генчо, не бягай. Не ме се от тебе! Аз съм безсмъртен! Той така не мързи сега. Той не мързи. Аз съм безсмъртен! Той не мързи. Не ми посегай, бе! Той не Къв мързи. си ти, бе? Кой си ти? Ела тук. Кой към се нагри? Ела, бе, Генчо. Генчо, ела, бе, мизерник. Аз съм безсмъртен! Ела тогава, като си безсмъртен. Ела тук. Ела, ти покажа един трик. Ела. Аз съм пияен майчо. Ела тук, бе. Ела близко. Ела за малко. Ела, бе, глупак. О, звъни на опитата. Веднага. Абе! Не посегай, бе! Ние сме на смърти! Ела тук. Ние сме живеем до край! Браво! Кой звъни, бе? Не посегай на безсмъртните! Ела тук, бе, безсмъртен. Браво! Абе, Геса! Кой звъни, бе? Кой е верил? Не. Снимай, Геса, моля те! Ние сме безсмъртни! Кои сте безсмъртни, бе? Ние сме! Ние сме. Началото и края! Ние сме живота и смъртта! Ние сме пътя! Ние сме начало и края! Кой е верил? Никой! Я му да ги видиш, бе. Смееш ли, мизерник? Вие! Да има. Смееш ли? Да има нищо, бе. Боли ме пара на него! Верил е балък! Вижте как сте. Момичета, искам да ви питам само нещо. Познавате ли момче без пишка? Ако искате да запознаете с червената блузка. Искате ли? Не искат! Значи вие не искате приятелки, добре? Искате само червечета да лапате. Аз не обичам момичета само червечета лапат. Внимание! Генчо, ела тук си набия шамарите, Генчо. Генчо, Боли ме пара! аз чакай. Чш. Бята! И огъня! Аз съм бята! Боли ме пара за тебе! Боли ме пара за всеки, който застава пътя на моя път! Геса! Да! Пейси си кетч! Си кетч! Абе, Жо, пенсионер, размайки даника. Натискам до следващия век. Ние сме на смъртни. Ти какво се опитваш, бе? Чакай малко. Здравей, девойко. Само едно интервю искам да ви питам. Вие обичате ли да имате тлъсти задни части? Добре, лека вечер ви желая и да не ядете толкова майонеза. Айде, момче. Айде. Охраната вика, И на мен. аре бич към шика, бе, брато. Аре бич към шика, бе. Вика ми, айде. Аз Цялото ви края. Геса! Съм края. Геса! Да, бе, Рого. Геса! Да ви посея, бе, Да ми видиш там. там по-ново. Гети си дам един шиш с сперма. Пътя и края. Аз съм водата и силното. Ти какво ми потегаш, балон? Ти знаеш кой съм аз, бе? Кой си, бе? Кой, бе? Ушах се моя фитнес.
Аз съм началото. И края! И водата. И водата, и огъня! И И вятъра! И смъртта. И смъртта! Ние сме разбегаеми! Деца! Кой си ти, бе, Генчо? Аз съм Началото. края! И смъртта, и водата! Гледай И са. водата, и огъня! Кои са ние? Гледай пак. Безсмъртни! Боли ме вара за курвите. Боли ме вара за елате. Боли ме вара за всички. Здраве ми на кура как? Здраве ми на кура как? Как, бе, Геца? Здраве ми на кура как? Ама как? Здраве ми на кура как? Как, бе, Геца? Как? Как, Как? бе? Как? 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 Здраве ми на кура